Здравейте и добре дошли в видеото, в което ви разказвам всичко, което знам за къшаните след 4 години живот в Корея и 10 години ползване на къшани. Въпросът как да си избера правилния цвят фондютен. Всеки от тях идва с уникален номер, който всъщност отговаря на техния нюанс. Този номер винаги започва с цифра, която всъщност ви казва колко тъмен е този фондютен. След това има и буква, която пък ви показва за какъв подтон на кожата е подходящ. И в случая имаме два от фондютените на Тир. Един от тях е 23N, което всъщност ни казва, че това е фондютен, който е една идея по-тъмен за момичета с неутрален подтон на кожата. Имаме и фондютен с номер 17C, което всъщност ни подсказва, че фондютенът е светъл и е за момичета с студен подтон на кожата. Не знаете вашия подтон, много лесно може да го разберете, като направите бърз тест. Ние имаме такъв на нашия сайт, така че оставете коментар долу, ако искате да ви изпратя линк. Нещо, за което трябва да внимаваме при избора на къшен фондютен, е това с какъв завършик е той. В момента на пазара има наистина много варианти и може да изберете подходящия за вас фондютен, базирано на това каква ви е кожата. Например, ако сте с комбинирана кожа, ви препоръчвам да използвате фондютена на Тир, защото той има семи-мат финиш. Но пък ако, например, сте с мазна кожа, тогава ви препоръчвам синия къшан на Лиша, защото той е доста матов. Ако имате суха кожа, тогава ви препоръчвам зеления къшан на Лиша, защото той има допълнителна хидратация и има този глоуи ефект. Може би това видео ще е в две части, затова не последвайте, за да видите и втората част.